Дисциплинарната комисия към Българския футболен съюз наказа тима на Общински футболен клуб Ботев Враца за хвърлени предмети по време на срещата от третия кръг на първенството в Западната Б професионална футболна група срещу Балкан Ботевград. Врачанският клуб ще трябва да заплати имуществена санкция в размер на 500 лева. Междувременно стана ясно, че поради наказание на тима на Септември Симитли с лишаване от домакинство, двубоят от четвъртия кръг между отборите на Септември и Ботев Враца ще се играе на стадион Бунчук в град Дупница. Срещата започва от 18 часа на 29 август. 4 отбора ще вземат участие в турнир по водна топка за деца, родени между 1998 и 2000 година. Надпреварата ще се проведе на 28 и 29 август във Враца. Турнирът е организиран по случай 10 годишни юбилей на спортен клуб по плувни спортове Ботев 2000. Организираме състезанието със съдействието на община Враца, а целта ни е да популяризираме водната топка сред децата. Това от своя страна ще допринесе за подобряване на физическото им здраве, коментира старши треньорът на спортен клуб по плувни спортове Ботев 2000 Ивайло Томов. Освен врачанския тим, в турнира ще участват два отбора от клуб по плувни спортове Варна и Черноморец Бургас. За всички участници организаторите са подготвили юбилейни медали. Първият двубой от надпреварата започва от 18:30 часа на басейна в спортен комплекс Христо Ботев във Враца. Шахматистите от клуб Враца Маргарита Бочева и Румен Ташков се класираха на първо място в зоналното първенство по шахмат, съответно при жените и мъжете. Надпреварата се проведе в Оряхово. В шампионата участваха общо 40 шахматисти от 5 клуба. Враца, Монтана, Локомотив Мездра, Септември 94 Гложене и домакините от дебют Оряхово. В мъжкия турнир се включиха 28 състезатели, които играха по швейцарската система в 6 кръга. Първи с 5 точки от 6 възможни се нареди шахматистът от клуб Враца Румен Ташков. Със същия точков активно по-слаби допълнителни показатели на втора позиция се класира Йосиф Велев от Оряхово. Третия е врачанският състезател Пламен Стефанов с 4 точки и половина. Отлично се представи и съотборничката му Звезделина Бонева, която беше решила да мери сили с мъжете и се класира на престижното 5-то място с 4 спечелени точки. Останалите наши шахматисти Николай Колев, Красимир Бочев, Светослав Симеонов, Валентин Каменов и Петър Петков останаха извън призовата шестица на първенството. В надпреварата при жените, където участваха 12 състезателки без конкуренция, бе Маргарита Бочева. Състезателката от шахматен клуб Враца събра 10 точки и половина. Другата наша представителка Маргарита Стефанова се нареди на 11-та позиция с 1 точка и половина.